Здравейте всички, аз съм SkymanBG, това е 39 епизод по поредицата ми на играта Clash Royale. За този епизод виждате пак имаме Gold Rush и решихме да правя някакъв глуп чалендж, защото мислих да правя първо Skeleton Challenge, нещо такова, защото днес пускат Skeleton Barrel. Него ще го направим след като взема Skeleton Barrel и го апгрейна малко, да поразцъкаме за Gold Rush сей този дек, който е дека, който цъках преди време с Пека и Мега Найт, просто вместо помпа слоих екзекюшнър. Знам, може би ще кажете, че понеже имате Пека и Мега Найт, трябва помпа, обаче аз така или че не мога да играя с тази помпа и просто реших да сложа нещо, с което мога да играя. Чуих се между Wizard, Baby Dragon и екзекюшнър. Реших да екзекюшнър и пускаме. Тук обаче в момента, защото съм с друг емулатор, нямам още настройки за клавиатурата. Не седнах да си правя настройки за клавиатурата. Така. И да, може да е малко проблем, но трябва да цъкам всяка една от тия карти предварително. Ей, сега пускаме Хога. Така е, Мега Найта. Така. Давай. Екзекюшнър. Оф, шето е. Мега Найта няма да успее да закара. Давай, скочи. Не успя. Голяма работа. Все пак бандитката стигна и чопли в момента кулата. Екзекюшнъра също е там. Ще успее да нанесе един удар. Оставяме го на 1742. Така... Но с кеф, защото си купих селфи стик, ще ми трябва и сега го ползвам да си държа телефона малко по-нагоре и съм сигурен, че няма се излопка назад. Като, например, кога беше? На вчерашния Исак клип май беше? Айде пак екзекюшнър с Мега Найт. Мега Найта успя, а той не спря батовете, нито Мега Найта. В момента мога да му пусна една пека и тука и да го видим. И да го видим, какво като си 11 левел бе, братле бе. Какво като си 11 левел бе. Ей, така ли се спират Мега Найт и пека? И бандитка, освен това. Братле, отказвай със смисъл. Не искам да те садвам, отказвай се. Айде. Яко, яко мачкаме. Повече ми харесва така дека, между другото, отколкото с еликсир колектора. Освен че мога да играя повече с него, очевидно. What the fuck, бе, брат. Освен че мога очевидно да играя повече с него, защото не съм свикнал да играя с помпа. Повече ми харесва, просто мисля, че на вас повече ви хареса. Пробвайте го дека, кажете си мнението. Опса! Ето че селфи стика не е чак толкова идеален, колкото аз си мислех. Тръгна да залета. Така, е от тук пак ще тръгнем с същата стратегия. Сърби ма главата. Е, сега ще видиш, пич. Айде бе, айде бе. Първи левел, такива скелети. Голяма работа. Опа, докопахме кулата и тя е фанала агро в момента по батовете. Съответно Мега Найта успя, така е, не по батовете, по Мега Найта и съответно батовете успяха да чоплят. Айде Електро, защото не сме го пускали. Електро е новия карта, между другото много исках като го някакъв. Тогава, когато преди Найтвича е Мега Найта, мисля, че не, бандитката беше най-новата карта. Обаче всеки искаше Електро, бе. Толкова исках Електро, сънувал съм буквално как отварям Клан Чест. В неделя вечерта сънувах как отварям Клан Чест и ми се пада Електро. И като се събудих ми беше толкова тъпо. Така, трябва да изградим нов пуш, той не е пипнал буквално. Ей, тук ще надокосне. Имаме един удар от скелет поет, окей. Изграждаме пак един пуш, този път с пеката. Пеката на Омакефи, тя е много готина карта.
Оф. Как ще ги спирам? Майде екзекюшена. Тук трябваше електрото да пусна. Замина ми пеката. Така. Ако тук се замина, изобщо няма се опитвам да я паза. Айде яш Мега Найт, айде яш Мега Найт, бе. Айде бе, пич, айде бе. Какво ще направиш, бе? Биота, бе. Биота директно, бе. А така, изкармито се замина директно с този Мега Найт тука. И какво е, пич, и какво? И какво ще направиш? Остана на 100 и факано 22. На 122 остана. Осъзнаеш, че в момента си на един живот, на живот един шот на бандитката. Айде, бандитки, дашни, едно хубаво. Тя двамата сега са проблемни. Така. А така, бе! Браво, бе, брат, браво, бе! Два, три крауна в епизод. Моля ли някой да ми напомни това кога последно аз съм го правил? Явно този дек наистина е много топ. Айде да отворим краун честа. 534 голд, 2 джема. Оу, отключихме скелетън барела. 7 дарт гоблина, 67 елит барбериана и 1 кенън карт. Виж, точно преди епизода реквестнах запове. Точно преди факания епизод реквестнах запове. Това ще е бай арена. И така ми е най-удобно. Така... Вчера имах... Оле, това го искам... Не тебе. Искам Inferno Dragon, както и да е. Вчера имах Legendary Chest. Обаче... нямах пари да го купа. И нямах 10 кента. Защото трябваше да си плата съба в Twitch. Съм сабскрайбър на стримъри. Един. Както и да е. Но навлязах в тематиката. Оле! Тук мога да ползвам скрова, не е като в Nox. Е, господ бог, баце. Както и да е. И да, и трябва да си купа и къпкейки. Да, къпхет. Глупости. Ние колко битки направихме? Две само. Две, не са три. Не са три. Айде. Пускаме последната битка. Прекалено много говорих тук. Така, този път нямаме... такова. Нямаме екзекюшенър. Вместо това ще пуснем пека с електро. Така, обаче много яко ни избутаха кулата още в началото. Не знам дали ще можем да се възстановим от този пуш. Този пуш беше много добър, много яко ни избомби още в началото. Давайте. Да стигне пеката. Yes, е. Успяхме да закараме пеката до там. Дори да удари три пъти, бате, аз си мислих, че няма да стигне. Така. Моментално изграждаме пуш от другата страна, за да може да го разкараме от тая кула. Да не я таргетва не имам. Така... Оф, тия прилепи. Тук ми изкалваха живота, бат. Вие как имаш 11 левел бандитки? Смисъл, елитки.
What the fuck? Какъв човек си ти? Смисъл, тебе майки ти там мрази със сигурност е така. 11-ти факън левел бандитки. Ей, лицки си с тия бандитки. Това е тази глупост. Е, така една пека отзад. Това обаче има фаербол, мисля. Не си спомням тая или предната игра беше, обаче мисля, че има фаербол, така че тая кула е заминала. Така. Тук имаме пуш. Имаме пуша. Давай, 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 давай! Заебете я тая, е. Давай, бе, пич! Този зап тук беше напълно useless, окей. Пичове, пичове, много е напрегнато, пичове! Ни фавър там ли сме били? Аз не знаех. О, даже печеля! А не, ние не сме фавър там, защото той не ми бутна кулата! Мерси, че гледахте клипа, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте палец нагоре. Абонирайте се за канала ми, харесайте Facebook страницата ми, има последите в Instagram. И двата линка са отдолу в описанието. Мерси и бай-бай!